и великият пан не бил пощаден от стрелите на Ерос. Той се влюбил в прекрасната нимфа Сиринга. Тя била горда и отхвърляла любовта на всички. Както за дъщерята на Лето, великата Артемида, така и за Сиринга лова бил любимо занятие. Дори често Сиринда била припознавана за Атина, тъй прекрасна била младата нимфа в своята къса дреха с стрелник през рамо и с лък в ръце. Като две капки вода си приличали те тогава с Артемида, само че нейният лък бил друг, а не златен, какъвто бил лъкът на великата богиня. Веднъж Пан видял Сиринга и поискал да се приближи до нея. Погледнала го нимфата и ужасена се впусна да бяга. Пан едва смогвала да тича подир нея, желайки да я подгони. Но ето, че една река пресякла пътя на нимфата. Накъде да бяга? Сиринга протегнала ръце към реката и започнала да моли речния бог да я спаси. Богът на реката се вслушал в молбите на нимфата и я превърна в тръстика. Дочичалият пан искал вече да прегърне Сиринга, но прегърнал само гъвкавата тиха шумяща тръстика. Застанал пан тъжен, въздъхнал и му се счува в нежния чум на тръстиката прощалния привет на прекрасната Сиринга. Той отрязал няколко стъбла и направил тях сладкозвучна светка, като съединил с восък цевички с различна дължина. В памет на нимфата пан нарекал тая свирка Сиринга. Тогава великият пан обичал самотен горите да свири на свирката Сиринга, огласявайки снежните извуци околните планини.